Здравейте, приятели, аз съм Миро, вие сте каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео, което снимаме на Коледа точно, решихме да ви покажем едни страхотни вратни пържоли за новогодишната трапеза или за всеки друг повод, когато ви се хапват хубави свински стекове. В каналът ми вече има едно такова видео, само че там ги приготвяме на фурна. Това всъщност е най-гледаното ми видео. Свински врат, истински геймченджер се казва. Тук горе ще оставя линк за него, както и долу в описанието. До днешната рецепта ще ги приготвяме на скара с една малко по-различна марината. Всъщност аз търсех как да разнообразя малко тези неща, които аз си приготвям вкъщи и попаднах на тази рецепта в един чуждестранен сайт. Реших да експериментирам и според мен се получи уникално вкусно, затова реших и да ви я покажа. Тук пред мен съм подготвил необходимите продукти за мариноването на месото. Това са зехтин, може да бъде олио или зехтин, червен пипер, кимьон, сол, разбира се, ще трябва да добавим, малко черен пипер и тук ще използвам един микс, който съм си направил от подправки, които се намират тук в двора на баба Драга. Това са салвия, малко ориган, малко розмарин, изсушени, изтрити, заедно с малко лют пипер, който също е домашен. В предното видео, което вече споменах, че е най-гледаното, използвах чубрица и изключително много коментари имаше, че чубрицата не е подходяща за свинско месо. Приятели, в кулинарията всичко е относително и за един човек чубрицата може да е страхотна подправка, а друг може само като я помирише и да не иска да си опита месото. Така че използвайте подправките, които на вас ви харесват и не се опитвайте да налагате собственият си вкус на други хора. Аз не го правя, не го правете и вие. Според мен, това, което ви казах, се връзва чудесно с свинските пържоли и може да опитате и да споделите как се е получил. В голяма купа си смесвам необходимите съставки, които вече изброих, като към тях ще добавя и няколко скилитки стиснат чесън. Може да използвате и сушен такъв, но ако разполагате с пресен, ще даде по-добър аромат. Тази сол, между другото, съм я сметнал горе-долу по количеството на месото, но тя не е достатъчна, за да станат перфектно посолени пържолките. След това, когато вече ги сложа на скарата, ще осоля с още 2-3 щипки сол и допълнително малко черен пипер. Освен всички тези съставки, в маринатата ще добавя и едно кенче бира. Хубаво е да използвате бира, която ви допада като вкус, а не просто най-евтината, защото е за марината. Може да бъде светла или тъмна. В моето случай аз ще използвам лагер, чешки. Между другото, преди няколко дни реших да сменя пресата за чесън на баба Драга, тъй като не вършеше особено добра работа. Взех си тази от голям магазин за домашни потреби и както виждате, тя също не върши работа. Скелетките си остават вътре цели. Благодаря на китайските магазини, които продават пълни боклуци. Минаваме на план Б. С острото ножче си наситняваме скелетките и хвърлям в маринатката. Остана да добавя малко черен пипер и сме готови да нарежем месото. Вратът е предпочитано месо на българската трапеза, тъй като е доста шарено и се получават сочни и много приятни крехки пържоли, особено когато са изпечени по правилен начин. Аз не го начуквам и както може би забелязвате, режа месото почти 2 пръста дебело, защото според мен така се получава много по-крехко. Ако го начукате и станите прекалено много и после го препечете на скарата, става на подметка. За по-лесно може да помолите в месарският магазин директно да ви ги нарежат, но не си взимайте от готовите нарязани, защото обикновено ги правят супер тънички и както вече казахме, няма да получите хубавият резултат, който целим. Месото е нарязано, сега остава и да го вкуся. И един челъм, който пропуснах да ви кажа, ако искате да си направите пържолите с перфектна дебелина по цялата им площ, вкарайте цялото парче врат в фризера за 20-30 минутки, това ще го стегне, то няма да замръзне, но ще е много по-лесно да го режете. Освен това ще ви трябва, разбира се, и остър нож. Разбърквам отново добре маринатата и изсипвам върху пържолите. Мазнината е изключително важна в случая, както и при всички останали маринати, защото тя пренася всъщност вкусовете от подправките към месото. Това е нейното свойство. Размазвам маринатата хубаво по всички пържолки и след това вече ще сипя бирата, защото тя малко ще разводни всъщност маринатата, ако я сложите директно към нея. Аз искам да разпределя подправките върху цялото месо. Изключително ароматна марината се получава. Горещо ви препоръчвам да я пробвате. А ако някой си мисли, че кимьона е подправка само за кебабчета, да не се лъже. Изключително апетитно става всякакво месо с него. Сипвам и биричката. Отново ще поразмачкам пържолките, след което ги прибирам в хладилника за минимум 1 час, а може да ги оставите и цяла нощ. Няма абсолютно никакъв проблем. Трябва да си влезе хубаво биричката и отдолу. Пържолките вече се мариноваха за няколко часа, така че сега може да преминем към следващата стъпка, която е да ги подсуша много добре с кухненска хартия и да ги оставя за около 1 час, докато си разпаля скарата, да се темперират до стайна температура.
По този начин месото няма да е ледено студено, когато го метнете върху горещата скара и ще се получи много по-добре. Ще се изпече по-равномерно, няма да се стегне и ще видите, че резултатът ще очарова всичките ви гости. Не бързайте да изхвърляте маринатата, защото ще видите след малко каква употреба ще й намеря. Жърта ми вече е напълно готова, така че мога да си намажа скарата с малко сланинка. Готов съм да слагам пържолите на скарата. Както може би си спомняте, остава да им сложа още малко сол и черен пипер, но това ще се случи вече преди да ги обърна. Печенето ще е около 7-8 минути от всяка страна, като ще завъртя по 2 пъти пържолките. Сега идва приложението на маринацията, която ви казах да не бързате да изхвърляте. След като обърнах пържолите, намазвам обилно с нея и при последващото обръщане ще намажа и от другата страна. Идва ред и за второто обръщане. Между другото, може би забелязвате, че аз имам и капак на барбекюто. Ако вие ги правите на електрическа скара или на такава без капак, няма да има кой знае каква голяма разлика в печенето, може би просто ще отнеме малко повече време. Завъртам отново пържолките и на този етап вече скарата ми не е чак толкова силна. Сега ще ги намажа и от тази страна с марината. Между другото, абсолютно спокойно може да приготвите рецептата и на грил тиган, като там не ви препоръчвам да добавяте това намазване, тъй като ще стане като чорба в тигана, може и да загаря и няма да се получи много добър резултат. Правя и последното обръщане на пържолките, оставям ги и от другата страна да хванат много приятен цвят. Ако искате да сте абсолютно прецизни с печенето, може да боднете един термометър, за да следите вътрешната температура на пържолките. Тя трябва да достигне 70-71 градуса, за да са напълно изпечени. Мисля, че пържолките са абсолютно готови, така че мисля да ги вадя. И сега търпеливо ще трябва да ги изчакам няколко минутки да починат, за да мога да ги разрежа и да ги опитаме. И сега идва най-сладкият момент, разбира се. Колегата и той зад камера е доста гладен, така че сега ще видим дали ще ми одобри пържолките с бира. А тук съм си сипал чашка червено винце. Надявам се, че виждате колко сочна е пържолката отвътре. Убеден съм, че е много вкусна. Просто е разкошно. Опитай, опитай. Ще прецакаме камера. Не ме сипали ми. Ето там ти е чашката. Ами, освен да ви пожелаем весело посрещане на новата година и се надявам през януари отново да се видим, защото сме ви подготвили изключително интересни рецепти. Желая ви здраве, щастие и много късмет през 23-та година. На здраве!